Червено гърло. Сега, моето момче, ще трябва да се извиниш абсолютно на всички, които си заразил през тази зима. Ясно ли? Няма. Сигурен ли си? Искам да минеш и да се извиниш на всяко едно детенце и всеки един човек, че си им причинил болка и дискомфорт. Ясно ли, плазмоди? Не, няма се. Колеги, бийте го. Пак повтарям. Минаваме през парка и се извиняваш на всеки срещнат, че си му причинил дискомфорт и болки през изминалия зимен сезон. Ясно ли е? Добре. Добър ден! Старши лейтенант БРМ от прополицията сме. Най-накрая искам да ви съобщя, че успяхме с много усилия да заловим червеното гърло. Да, лош изглежда. Той е опасен много. Той е голям плазмодий. Извинявам се за причината на удобство тази зима. И да не се появява следващата зима. Знаеш ли, че заловихме червеното гърло ние? Успяхме да заловим червеното гърло, знаеш ли? Ами всъщност не. Ето го е там, виждаш ли го? Браво, моето момче. Благодарим ти. Хареса ли ти сега? Хареса ли ти, моето момче? Не е приятно, нали? Не. Това е чудовището. Червеното гърло най-накрая е заловено. Ако може да изчезнеш някак. Повече не се повтаря, разбра ли? Не да отбера. За последен път да се срещаме с теб. Ето го. Може да му кажете нещо, ако искате. Здравей, червено гърло. Повече не прави така. Иначе с палката по главата. Само не с палката по главата. Сега той ще ви се извини обаче, задължение. Извинявам се, обещавам повече няма да правя така. Ето го. Заловено е и сега той трябва да ви се извини. Извинявам се, обещавам повече да не правя така. Може да го ударите, да го оцелите с сняг. На нас извинението ни стига. На всички се извинявам и обещавам повече няма да правя така. Браво, благодаря ти. Ти си отговорна гражданка. Идва пролет и няма да тормозиш децата. Ясно ли е? Еми, да си отива зимата, да идва хубавото време и да няма болести. Да, много го мразя, не искам да го виждам. Никой не те иска, не си желан. Тръгвай си. Кой ще дай палчици? Кой ще дай палчици, а? Дами и господа, съграждани, приятели, днес е един паметен ден, в който червеното гърло ще бъде завинаги ликвидирано от вашите гърла. Какъв по-хубав начин от това да се отървем от червеното гърло с една прополка, естествено. Колеги, започнете процедурата. Отворете мустата. Запушено се, точно така. Браво.